Едни от най-важните въпроси по пакета интелигентни граници остават да бъдат очертаването на ясни цели на проекта и пропорционалността на предложените мерки спрямо необходимостта от законодателно решение. Съществуват множество неясноти във връзка с сега съществуващите законодателни предложения. Изтъкнато бе, че сред целите им са справянето с увеличаващия се поток от пътници, събирането на статистически данни, проследяване на незаконно пребиваващите и осигуряването на по-висока степен на сигурност за европейските граждани. В същото време обаче правозащитните органи в държавите членки продължават да не си сътрудничат пълноценно и да не обменят информация с цел превенция и борба с международната престъпност. Освен това, в техническото изследване на законодателните предложения беше посочено, че лицево разпознаване като изолирано биометрично разпознаване за идентифициране на пътници също се разглежда като възможност. То е обект на анализ и по време на изпитателния етап, който тече в момента. Вярно е, че допълнителните методи, като събирането на пръстови отпечатъци, предоставят по-голяма точност, но големият брой пръстови отпечатъци забавя процеса. Продължителното им съхранение води до допълнителни разходи, а твърде краткото съхранение не улеснява управлението на пътническия трафик. Възниква въпросът доколко то е оправдано спрямо допълнителните средства, които държавите членки ще трябва да инвестират, и спрямо неприкосновеността на личността. На второ място, в качеството си на докладчик в сянка по доклада за измененията на Шенгенския кодекс, бих искала да се обърна и към представителя на Съвета и отново да припомня на латвийското председателство, че България и Румъния осъществяват задълженията си по опазване на европейските външни граници. Изпълнили са изискванията за прием и ще поемат тежестта по въвеждането на всички стандарти, изисквания и системи за сигурност наравно с страните от Шенгенското пространство, което е още един аргумент за приемането ни в Шенген. Благодаря. Kiitoksia. Ja seuraavana minuutti 30 sekuntia. Vergiat Marie-Christine. Olkaa hyvä. Благодаря, госпожо председател. Интелигентните граници, нека да